Дами и господа, не пропускайте този петък, 11 октомври в град Севлиево, пред кметството от 15 часа, да участвате в шоуто Крале на силата. Лежанка, набирания, кофички, коремни преси за деца и възрастни. Всеки участник получава награда. Наградите са осигурени от American Popcorn Company, Ядки Адоя, Limus.bg, Fitspo Протеинови вафли, IMG Publishing, Райдър, студено пресован сок Златна ябълка, Кофи Стил, Оптика Елит, Натурфарма, Канген алкална вода, Интерхотел Велико Търново, рекламна агенция Штерн, Сикст Рентакар, Роки Фитнес Севлиево. Очаквам ви да тренираме заедно с мен Кирил Вълчев Скалата, световният шампион по културизъм Йовко Тихолов, балканската шампионка по бикини фитнес Елена Чанкова, многократният републикански и балкански шампион по културизъм Орлин Стоянов, топ треньорката по пилатес Теодора Трашлиева, балканският шампион по културизъм Джордан Антони, абсолютният балкански шампион по мъжка физика Мартин Трухчев, музикални гости, фитнес модела и актриса Ника, световната фитнес шампионка и R&B изпълнителка Анджи, горещата звезда на Ара Мюзик и Вайла, с медийната подкрепа на Радио Севлиево, Национална телевизия Алфа, Национална телевизия DSTV, кабелна телевизия Киви, телевизия Деймос, Sportal.tv, списание Слава, списание 19 минути, Севлиево онлайн, 100 вести, Дартс Нюз, Трафик Нюз, Туби Консул, Пловдивски новини, Параграф 21, go.bg. Очаквам ви да тренирате заедно с мен, Кирил Вълчев Скалата.